сякаш в сърцето с преса ми приписка. По шумните площади вървя зашеметена и каменните сгради политат върху мене. Политат върху мене. Тягат лапи хладни и искам да извикам, дали дошъл е края на хора и вселена, дали поток това е или съм уморена, или съм уморена. Спрете, мили хора, погледайте звездите, ела великолепна, очаквана минута, която ще прошепна и пак ще бъда чуда, и пак ще бъда чуда.